Добър вечер. Вначало ще се помоля. Велики Пран Исусе, ето че взимам мой грешен глас към Теб, да Ти боря, Святи Боже, за живот и здраве, което ми даваш. Моля Те сега, Татко Святи, вземи брата в Твоите ръце, дай му Твоя дух от Твоя, а на наши слушателите отвори дълбоко умовете и сърцата, това, което ще изнесе в името ми, Исус. Амин. Сега ще чуем една песен. Thank you.
Добър вечер. Само бъдете малко, чувам отпред. Добър вечер, казвам на всички. Благодаря ви. Знаете ли, слава да бъде на Бог за това първо, че съм тук сред вас и тази вечер имам възможност да говорим от Божието свещено Слово. Искам да ви задам един въпрос на всички вас. Кое е най-горещото място на планетата Земя? Някой ще ми отговори ли кое е най-горещото място тук на планетата Земя? Давайте, предположете. Африка? Живко? Мони? Благодаря ти, той знае. Но не знае, аз знам, че той знаеше, Мони. Най-горещото място е тук. Тук. Нито Африка, нито Сахара. Най-горещото място на планетата Земя е тук. Всеки, който е заставал... Там се пържи сега. Сега се пържи. Така че наистина, скъпи братя, всеки, който се е качвал и знае какво е тук. Но затова ще разчитам на вас да ми помогнете тази вечер. Спокойно, няма да ви задам въпроси. Просто искам да бъдете ведри, да се усмихвате, да не заспивате. Ще ви бъда благодарен и ще ми помогнете много. Знаете ли, преди години, когато заставаха хора тук и говореха, и идваха, примерно, били са пастори или па идвали са за малко и са казвали, че църквата се променя, и се питах, бе, какво се променя църквата толкова? Седях долу и се питах какво се променя, но сега разбрах. Поколението се променя. Виждам доста нови лица. Доста млади хора. Доста хора, които съм виждал преди, не ги виждам сега. Няма ги. Къде са? Въпрос. Помните ли първият си ден, когато сте дошли на църква? Обърнете малко лентите назад. Помните ли денят, в който сте дошли за първи път тук в тази църква? Не ми отговаряйте, може така набързо да си върнете лентата назад. Помня и аз първият си ден. Когато дойдох тук в тази църква, беше, да не ви излъжа, 97 или 98 година и бях застанал, или седнал по-точно, не застанал, бях седнал тук вдясно. Не знаех изобщо какво се прави в тази църква. Седнах, гледам, те си справят, аз си справям, пеят, коленичат, и аз коленича. Нямах си представа какво се прави в тази църква. Ама нищо. Ама като пълна мъгла. Сигурно и при вас е било така, не знам. Но аз казвам за себе си. Знаете ли, много хора казват първата любов. Каква е първата любов? Каква е първата любов, Тевелко? Най-дейната. Добре де, тази любов с времето не изгасва ли така малко? Не стихва ли? Добре. Сега, искам от вас всички, както казах, да си спомните първият ден. Кой ден е по-хубав? Първият или днешният ден по-хубав? А сега? Има някои тук са, може би, 50 години вече в тази църква. Виждам хора, които са, може би, около 50 години. Виждам около 40 години, които са в църквата. Има и 30 години, 20 години. Ние, Ризо, с тебе колко години сме? От 2006-та. 18 години навършени, вече с Ризо, както сме закръстили. А сякаш беше вчера. Времето лети. Преди 18 години ми казваха, че Бог скоро ще се завърне. Но минаха 18 години и този Бог още го няма. Питам, чакаш ли този Бог? Както видяхте преди малко, всички видяхте как е озаглавена темата. Вяра изпълнена с кръпки. Сега, има ли шивачи тук? Шивачи, виждам един. Милчо не го виждам. Двама. Малко шивачи.
Представете си една дреха, която е нова, чисто нова, ама много си обичат. Със сигурност всеки от нас има дреха, която много си обича и така обича по-често да си я носи. Переш една седмица, месец, година, две, и какво се случва с тази дреха? Изхабява се, нали така? Обаче, тъй като си обичам аз тази дреха, отивам при шивача, тук се скъсва, моля те да ми сложиш. Примерно, ако дрехата е черна, да ми сложиш бяла кръпка. После се скъсва тази страна. Вместо бяла ще сложа розова. После се скъсва някъде в гърба, слагам нещо лилаво и всички цветове на дъгата. И какво се случило с тази дреха? Какво се случва с тази дреха? Какво се случва? Беше черна, беше хубава, но се скъсала и се заменила с какво? С всички цветове на дъгата или всички цветове, които знаеме. И искам да ви питам, тази дреха същата ли е, когато я купихте нова и когато овехтяла? Същата ли е? Защо? Вие си я купихте черна. Но какво се е случило с тази дреха? Тя е изгубила своята официалност, тя е изгубила своята представителност. Така ли е? Съгласни ли сте? Моля ви, не заспивайте. Моля ви, не заспивайте. Благодаря. Тя е изгубила своята представителност. И сега питам с вас. Тези, които чакат от 50 години, тези, които чакат от 40 години Бог, тези, които чакат от 30-20 години Бог, вашата вяра същата ли е? От първия ден до днес? Или е имало така? Нагоре, надолу. Нагоре, надолу. Нали? Падам, ставам. Падам, ставам. Но ако падаш и ставаш, добре. Но ако паднеш... Благодаря. Какво се случва тогава? Ако паднеш и не станеш, оставаш си? Скъпи брати, сестри и приятели, наистина трябва да се замислим. В началото започнах с това, защото, както вие всички виждате, че светът е към своят край. Съгласни ли си с мене? Тук е съгласни ли си всички? Е, добре да е. Какво се случва с света? Какво се случва с света? Христос казва какво? Да не бъдем? Да не бъдем като света. И сега въпрос. Аз като част от света ли съм? И сега някой ще ми каже, ама ние живееме в този свят. Така е, живееме в този свят. Но, дали съм част от този свят? Много въпроси. Но както се... Сега искам да ви питам нещо, тъй като времето нещо много бързо лети. Ако закъснеш, ще ми се разсърдите ли? Някои са съгласни, някои не са съгласни, защото имат работа, може би да си вършат. И сега казваш, ти ме бавиш. Но, тъй като тази вечер искам малко така повече да се разпуснете и това, което ще кажа, да, с Божия помощ да го запомните, разбира се, Христос, аз съм един проводник на Христос, искам от нашите хористи да чуем още една песен, тъй като има достатъчно песни тази вечер, така че изпейте една песен, след което ще продължим. Thank you.
чух никой да казва амин. Явно не обърнахте внимание на текста, който се пееше. Скъпи брати, сестри и приятели, това е една много стара адвентна песен. Някои я помнят, някои за първи път я чуват в момента. Но, обърнахте ли внимание? Не, никога сам. Това означава, че има някой винаги от теб. Този някой е? Знаете ли, ако можех да пея, сигурно щеше да ви омръзне от мен. Щях да пея много, но това не ми е дарбата дадена да пея. Но имаше моменти, когато тази песен си я пех сам. Когато си бях сам. Не бях сам, но когато бях сам. Сега ви обърках. Когато си бях сам в камиона, си я пех тази песен. Защото знаех, че моят Бог е с мен. Помня, 2004 година, Олег, не знам дали си спомня, тъй като през 98 година, че Симеон не ме иска да ме кръсти, защото бях много малък. И аз се разочаровах до такава степен, че не исках да идвам на църква. Бях дете. Мина се време, и през 2004 отивам в църква Свобода, която знаете нещо време. Бяха младежите, искаш ли да пееш? Аз, като не знам какво е, как се пее, Олег вика, ела да те на нотите, и той нещо прави, аз някакъв звук, какъв звук давах, само той си спомня сигурно. По-фалшиво от мен не е имало, но как и да е, бях в хористите. И тогава тази любов и тази вяра пак блесна в мен, защото не че пеех хубаво, а защото бях сред мои брати и сестри, които запалиха огънят, който беше изгаснал вътре в мен. Тази вечер искам да прочета първия стих, тъй като не са много стиховете, но ще дам малък коментар в Матей 24 глава, моите брати от апаратната, след което ще дам малък коментар от 9 стих до 13 включително. Искам да ви питам, Христос обещал ли, че тук на земята ще бъде лесен живот на един християнин? Матей 24:9 до 13. Тогава ще ви предадат на мъки и ще ви убият. 9 стих моля да... благодаря. И ще ви убият. И ще бъдете намразени от всичките народи поради моето име. 10 стих. И тогава мнозина ще се съблазнят. И един друг ще се предадат. И един друг ще се намразят. Давайте, братия, до 13. И много лъжепророци ще се появят и ще заблудят мнозина. Но понеже ще се умножи беззаконието, любовта на мнозинството ще охладнее. И 13 стих. Но който стои до край, той ще бъде спасен. Това, което прочетох. Изпълнило ли се или се изпълнява? Всичко това, което казахме. Ще бъдете намразени. Поради кого? Заради мен? Заради пастора или за някой от старейшините, някой от църковния съвет? Поради моето име? Но сега има един въпрос. Ние сме какви? Адвентисти от седмия ден. Какво означава адвентист? Кого очакваме? Кой чакаме? Христос. Сега, когато стане сам сред някого, дали било в работа, дали било сред някаква компания, и някой ти дойде и ти каже, Христос не е Бог. И ти какво правиш? Тъй като си вече 20, 30, 40 години в църквата, и ти каже, Христос не е Бог. И ти вече, може да е прав този човек. Обаче нито ти е прочел стих, нито ти е прочел нещо от Библията и ти казва, Христос не е Бог. Той, ако беше Бог, ще направи това, верно бе. Прави тази църква, нещо ме лъжат, нещо ме въртат. Сега, има още нещо. Ще бъдете предадени от кого? Да, виждам там. От кого ще бъдете предадени?
От... Как го приемате това нещо, че човека до когото седиш, и аз се обърни наляво и надясно, обърнете се наляво или надясно, ще бъдеш предаден от него. Ще приемеш ли това нещо? Той да те предаде. Как го приемаш? Виждам и семейства. Примерно твоя съпруг или твоята съпруга да те предаде. Заради какво? Само и само, скъпи приятели, брати и сестри, не мога да кажа да вярвам, защото вижте, Библията се казва, някои дори треперят. Кой трепери? Демоните. Аз никога не съм видял тук да трепери като лис в момента. Разбирате ли ме? Има вяра, много вяра, много видове вяра. Но ти към кои си? Дали е с тази, която при първият проблем, при първата трудност се отричаш от Бог? И почваш, знаете ли, сигурно сте чували някой да проклиня всемогъщия царят. Сигурно сте чували. Няма как да не сте чували. Каква е тази вяра? Всеки минава през дадена трудност, всеки минава през проблеми. Ако попитам някой дали няма проблем в този момент, със сигурност няма никой да се дигне ръката. Защото всеки минава пред своята Гецимания. Всички минаваме през това нещо. Скъпи приятели, също се казва, че освен ще бъдем предадени. Но какво? Какво друго ще се случи с нас, скъпи братия? Но се казва, но тези, които стоят до край. Това означава, че твоята вяра, независимо дали е една година или 50 години, това означава, че трябва да стоиш до край. През много трудности минаваме ние всички, тъй като последната година, половина, може да има. Освен, че моята вяра през многото години е била разклатена, защото ако кажеш, че винаги си бил вярата ти на 100%, значи нещо имам проблем. Явно тук не живея на земята, ако кажа аз това нещо. Защото всички минаваме през това нещо. Дявола винаги ще се опитва да те обесърчи. Винаги дявола ще се опита да те наклевети. Дявола винаги ще се опита какво ще да направи. Какво? Освен да те наклевети, друго какво? Нещо има ли друго, което може да направи сатана? Знаете ли? Ще ви кажа нещо. Въпреки, че доста хора се опитват да отхвърлят един пророк. Кой е този пророк? Последния пророк. Много слава. По-силно. Кой е последният пророк? Елена Вайт. Дали всички вярваме в нея? Въпрос. Но знаете ли, Елена Вайт, преди да напише Великата борба, кой е чел Великата борба? Дори не цялата. Малкият вариант, съкратеният вариант. Благодаря. Знаете ли, преди да напише тя тази книга, знаете ли колко пъти сатана се опита да я убие? Не да я повали на легло, тя беше на легло. Да я убие. Защо? За да може да не стигне тази вест до теб и до мен. За да не знаеме това, което знаеме в момента. И се питам, щом сатана се опита да убие Христос? Щом сатана се опита да убие пророците, които са минали? Нашите ни пожали ли? Ще ни пожали ли сатана? Наистина времето минава. Искам да поканя моя брат Дани. Виждам го, да. Тук е, да. Тук е. Да изпее една песен, която на мен много ми харесва. Дани, може да се подготвиш през това време. Но която много ми харесва, защото, моля ви, обърнете внимание на текста, след което ще може и да коментираме тази песен. Дани, заповядай.
благодаря за възможността да прославяме нашия баща. Той го заслужава. С наведена глава сега вървиш, без сила ти отчаян си, и питаш се защо съм жив. Оставил ме Бог, живота ти превръща се в ад, сякаш всичко се върти. Не дай не се съмнявай ти, на твоя Бог се довери. Но Бог се довери, Бог е голям и ще те носи на ръцете си, аз знам. Той знае всичките ти мъки, Бог разстрава, повярва, че твоят Бог не те оставя сам. Бог е голям и ще те носи на ръцете си, ти знай. Той знае всичките ти мъки, Бог е страх, повярва, че твоят Бог не те оставя сам. Колко пъти Бог е идвал да спаси те под беди, от бурята в живота ти Исус те спасява. И хиляди да паднат, знай Бог те в ръката си ще те държи и с духът ще подкрепи. Не дей не се съмнявай ти, на Бог се довери. Бог е голям и ще те носи на ръцете си, аз знам. Той знае всичките ти мъки, Бог е страх, повярвай, че твоят Бог не те оставя сам. Бог е голям и ще те носи на ръцете си, аз знам. Той знае всичките ти мъки, Бог е страх, повярва, че твоят Бог не те оставя сам. Бог е голям и ще те носи на ръцете си, ти знай. Той знае всичките ти мъки, Бог е страх, повярвай, че твоят Бог не те оставя сам. Дани, благодаря ти за песента. Наистина нашият Бог е голям. Със сигурност много пъти в своя живот се усещали и сте разбирали колко е голям Бог. Защо го казвам това нещо? Много пъти тук се чували. Ако имаш проблем, кажи на проблема, че имаш един голям Бог.
Така че проблемът не допуска и да те държи дистанциран, да си далеч от Бог. И сега искам да ви питам. Когато една дреха е в кръпки, какво трябва да се направи? Трябва да се замени с нова. Нова дреха. Ако твоята вяра е шарена с цветовете на дъгата, време е да смениш твоята дреха. Време е да смениш. Време е да искаш твърдата вяра в Христос. Защото през каквото и да преминаваш, запомни, че Бог е до теб и с теб. Никога не си сам. Бог е винаги с теб. 1 Петрово, 4 глава, 16 стих, ще прочетем. Слушайте какво ни се казва там. 1 Петрово 4, 16. Слушайте внимателно. Но ако страда някой, като християнин, да не се срамува. И нека слави Бога с това име. Въпрос. С кое име? Да славиш Бога. Смело? Слушам го. Но ако страда някой като християнин, чухте ли нещо много важно? И нека слави Бога с това име. Чухте ли нещо много важно? Християнин. Кой е християнин от вас? Колебание. Ние с вас носим ли Божието име? А как го нося? Когато съм в църквата, когато съм вкъщи, когато съм на работа, когато съм на дадено тържество. Разбирате ли? Време е да кажем стоп. Бог казва, не може да служите на двама господари. Стига вече съм бил наляво, стига съм бил вече надясно, а време е да тръгна по тесния път. А тесния път е какъв? Трънлив? Я. А широкия какъв е? Охолство, пари, коли, още. Нека от вас чел ли е статията какво е тесния път? Какъв е тесния път? Чел ли тази статия? А сега? Знаете ли какво казва сестра Вайт? Тесния път. Тя споделя, че са тръгнали, всичко това, което говорим е в видение, и се показало, че са тръгнали по един път със своите файтони по това време. Днес, къде е в наше време, примерно, тръгнали сме с нашите къщи, с нашите каравани и с нашите коли. Представете си така. Тръгнали сме. Пътят е широк. По едно време пътят малко така се стеснява. Обаче трябва с нещо да се разделя. Еми, разделям се своята къща. Малко трудно, но се разделя. Продължавам с колата си. Или вътре с дрехите си, вътре с нещата, които обичам, телевизора, примерно, телефона е с мен. И продължавам. Пътя се стеснява. Вече кола не може да минава там. Какво трябва да направя? Трябва да оставиш и колата. И какво взимаш? Най-необходимото. Най-важното. Какво ще вземеш в една чанта? Примерно дрехи, храна, ако има, така да не останеш гладен. И продължаваш пеша. Продължаваш обаче, пътя става още по-тесен и още по-стръмен. И както се казва, не може вече и чантата да носиш. Какво взимаш със себе си? Взимаш само това, което е върху теб. Като дрехи, ако може нещо храна, така малко да вземеш. Ако има деца с тебе, обаче продължаваш, пътя става още по-тесен. И дрехите, които са с тебе вече, като си навлекол, ли знаеш, когато се качваш, Олег, тук си, нали? Когато се качваш на високо, какво става? Въздуха става по-топъл, нали така? По-студен. По-студен.
И вече дрехите, които си натрупал, трябва да ги свалиш, искаш, не искаш, защото вече трябва да минаваш по един стръмен път и дрехите ти пречат. Сваляш якето, сваляш анцука, ставаш под тенеската. И пътя става още по-тесен. Вече бувките, вече, които съм си купил на Армани и така нататък, доста са широки и не мога да ходя и по тази тесен път. Свалям и обувките, ставам бос. И продължавам. И знаете какво казвам? Сравайте. Когато тръгнахме, бяхме доста народ. И когато се обърнах вече, когато останаха боси, видях, вика, една малка група. Питам ви, защо е останала малка група, защо другите не продължиха? Не оставиха къщата, не оставиха колата, не оставиха раницата, не оставиха телевизора, не оставиха телефоните, а вече горе и обхват нямам и телефон няма нужда от него. И знаете ли какво казва Стравай? Вече когато стигнаха и пред нея една пропуст. А отсреща една хубава зелена поляна, много красива, която около и език не може да обясни. И имаше едно въже, което трябваше да се хване, обаче не му се виждаше края. Когато не виждаш края на едно въже, сигурно ли се да се хванеш? Защото ако се хванеш, я ми издържи, ако съм 100 кг, някой може 150 да е, си казваш, дали ще ми издържи? И знаете ли какво каза тя? Страх ме. Мъжът ти е казал, остави нека да мина първо аз. След това ти. Когато се е хванал за мъжето, мъжът ти е минал. След това и тя се хванала и тя е минала отсреща. И всички останали са минали. Сега, искам да ви питам, кой е въжето? А сега? Вярата ли? Кой е въжето? Доверяваш ли се? Знаете ли какво казва сестра Вайт, пита ангела? Защо хората страдат? Ангелът знаете какво отговорил? Защото много бързо пускат ръката на Господа. Благодаря ти. Затова страдаме, защото доста бързо кръстил съм се, излязъл съм навън и съм пуснал ръката на Бог. И затова страдаш. А когато си с Бог, ти казва, не бой се. Както песните, не, никога сам. Бог е голям. Така че, скъпи приятели, брати и сестри, ако ние с вас сме тръгнали за небето, това, което ви казах, наистина ще се случи. Тези, които изберат тесния път, а тези, които изберат широкия път, широкия път къде води? Смърт. Тъй като вече трябва да минем към заключение. 2 Коринтияни 5:17. Искам да прочетем, след което ще се опитам да не ви много забавям, час, час и половина, няма повече. 2 Коринтияни 5 глава 17 стих. Наистина вътре може да ви е топличко, уютно, но трябва да се държите, има и климатици, да не заспиват. Така, затуй, ако е някой в Христа, той е ново създание, старото премина. Ето всичко стана ново. Ново създание ли съм в Христос? Или съм си старият от времето, да не казвам от кое време. Гледали ли сте олимпийските игри? Гледали сте олимпийските игри? Някой гледал ли? Гледал ли нашия штангист, който е Карлос Насар? Някой гледал ли? Аз съм гледал. Добре, много малко хора са гледали. Добре. Знаете, че той дигат тежести и всички преди него са се борили кой 210, кой 212 2 кг и нашият излиза 213. Вдига. Победил ли е? Всички останали. След като другите са се борили на 210 и 212, той дига един път 213. Ама така ги дига сякаш аз да вдигна тази ваза. Ето. Вдигнам ги. Втори път излиза. 224. Вдига ги също с лека. Толкова леко ги вдига, че сякаш ми казвам,
Е дигнал някой, който може да дигне 50 кг, някой може да дигне 100 кг, е вдигнал. Защо ви давам този пример? Другите не са ли подготвили другите штангисти? Не са ли подготвили да вдигнат тежеста? Не са ли си... Ние всички с вас не сме ли тръгнали? За къде сме тръгнали? За къде сме тръгнали ние с вас? На сватба? Къде сме тръгнали? За къде сме се запътили, скъпи брати и сестри? За къде? Къде бъдете ви, ако сме се запътили? За небето. Ако ние с вас не сме се подготвили, както този штангист, той ги е победил, както се казва, още преди да изляза, ги е победил всички. Ако моята вяра и твоята вяра не е така подготвена, ние ще се провалим още днес. Няма да чакаме утре. Така че ние с вас трябва да промениме, да смениме дрехата си. А Христос какво ни е обещал? Какво ще ни даде? Само по тебе, ако слушам другите, знаете ли какво Христос ни е обещал? Каква дреха ще ни даде? Бяла дреха. Обаче, за да получа тази бяла дреха, какво трябва да направя аз? Да се отреча ли от него? Да се отреча ли от него? Езекиил, 36-та глава, ще прочетеме от 24-я стих до 29-я стих. Слушайте внимателно. Езекиил, 36-та глава, и там 24 до 29. Езекиил 36, 24 до 29. Слушайте внимателно какво ни се казва там. Защото ще ви взема и сред народите, и ще ви събера всичките страни, и ще ви доведа в земята ви. Продължаваме. Тогава ще поръся върху вас чиста вода и ще се очистите от всичките си нечистотии, и от всичките ви идоли ще ви очистя, давай, ще ви дам и ново сърце, и нов дух ще вложа вътре във вас, и като отнема каменното сърце от плътта ви, ще ви дам меко сърце, и ще вложа духа си вътре във вас, и ще ви направя да ходите в поведенията ми, да пазите съдбите ми и да ги извършвате. Продължаваме до 29-я. Ще живеете в земята, която дадох на бащите ви, и вие ще ми бъдете люди, и аз ще ви бъда ваш Бог. Ще ви спася всичките ви нечистоти, и като призова житото, ще го множа, и не ще ви докарам глад. Слушахте ли внимателно стиховете, които прочетохме? От какво трябва да се отречеш? От своят идол. Имаш ли идол? Ако имаш идол, помоли Бог да ти помогне. Защото сами няма как да се справя. Той също каза, ще премахна от вас какво? Каменото сърце. Камък. Представете си камък. Това живо ли нещо или мъртво? Така че ако имаш камено сърце, Бог казва, ще ти дам меко сърце, което е туптящо, и в което ще можеш да приемеш кого? Тези си, които 140 години и 50. Спомняте ли си, имаше една брошура? Човешкото сърце. Спомняте ли си? Аз я спомням, бях дете. Първият лист, какво беше? Човека беше намръщен. Ама доста намръщен. Почервенял даже. Обаче, кой беше в неговото сърце? Сатана. С жезълът си своите ангели. Обаче, когато поиска, когато се помоли Бог да му даде меко сърце, какво се случи? Промени се, когато Христос беше в неговото сърце, лицето му какво стана? Сияещо, усмихващо се и което търси само и единствено Бог. Въпрос към всеки един от вас. Готов ли си да посрещнеш Бог днес?
Ще ви го задам пак. Готов ли си да посрещнеш Бог днес? Жива вяра, действаща, с дела, добри или лоши. Така че, запомнете, ако не си готов сега, помоли Бог да ти помогне да бъдеш готов. Защото ти няма как да бъдеш готов, докато си в ръцете на кого? На дявола. Помоли Бог да те освободи от него, защото той те е освободил. Христос какво направи за всички нас, скъпи брати и сестри? Какво е дал? Някой готов ли да даде живота си за теб? Христос го е направил. Така че, реши днес кому ще служиш. На Бога или на мамона. Така че, реши днес в твоето сърце на кого ще го дадеш. И дали твоята вяра ще бъде с кръпки и ще продължаваме да закърпваме нашата вяра. Или ще поискам Христос да ми даде нова дреха, когато дойде Христос, какво да се случи? Да познае всички. Моля Бог, когато дойде, да чуе думите на Христос. Добри и верни слуго. Над малкото си бил верен, на какво ще те поставя? И още нещо. Влезте в радостта. Искате ли това нещо? Желаете ли това нещо да чуете тези думи? Ако искаш да чуеш тези думи, помоли Бог да ти помогне. Още сега. Още в този момент. Така че нека Бог да ви благослови. Нека Бог да изпълни вашите сърца с радост и мир. Защото само Той може да го направи, никой друг. Запомнете, Бог е до теб. Но ти ако позволиш да те освободи, ще го направи. Ако не, знаете какво ще се случи. Така че, нека Божите изобилни благословения да бъдат над вас и вашите семейства. Нека всички да бъдем готови. Моето желание, никой от тук и тези, които са отвън, и тези, които са вкъщи, тези, които ни слушат онлайн, в момента да не бъдат изгубени. И моля ви се, започнете да работите с вашите близки семейства. Ако искате небето, да имате пълно щастие, нека и вашите близки да бъдат там. Не само ние, не само аз. И моето семейство да бъде там. И моите близки. Така че нека да започнем от нашите семейства. И както винаги сме говорили, примерът, който ще дадем, дали този Бог наистина живее в моето сърце, да покаже, че живее Бог в моето сърце. Така че, нека да бъдем само верни на Бог и единствено на Него. Амин. Искам в тихите молитви, когато се помолите, да се помолите също, както знаете, за Чубарчо и за някакво дете на 3 дни, което се казва Гергана, което по спешност беше отведено в болницата, така че споменавайте го в вашите молитви. Благодарим на нашия Бог, след това на нашия говорител. Сега да чуем една песен.
сега ще помоля църквата да се изправи. Велики Господи, ето че аз издигам моя грешен глас към Теб, да Ти благодаря, Татко Исусе, за словата, които ни даваш. Велики праведни Господи, много Те моля, нека тези слова да влезнат в сърцата ни. Нека, Татко Исусе, да ги прилагаме на практика, Татко Исусе. Велики праведни Господи, много Те моля сега за всички болни. Положи ръката си на тях, Господи. Ти знаеш тяхните нужди. Татко Исусе, много Те моля, бъди с нас през цялата неизвестна седмица. Татко Исусе, положи ръката си над нас. Нека да бъде всичко чрез волята Ти, Татко Исусе. Аминь.